Здравейте, казвам се Георги Жеков и по молба на мой добър приятел Кал Янгичев ще споделя опита си с моето първо сухо гладуване, което малко се получи така инцидентно и спонтанно, тъй като миналата седмица, малко преди да го започна, се случи следното нещо. Цялата лява страна на тялото ми, всичките лимфни възли в нея се възпалиха така доста неприятно и болезнено, без някакви други странични проблеми. Все още една причина, която не можах да открия, евентуално може би ще намеря. Но в петък това, което реших да направя рано сутринта, е да премина към един така курс на сух лечебен глад. И така доста интересно се получи преживяването, тъй като започнах с идеята да стана 24 часа, те се превърнаха в 72 и в момента ми е четвъртия ден, в който гладувам, само че последния четвърти, сега точно в този момент става 4, съм на малко вече количество с вода, т.е. леко се захранвам с вода, като мисля да изкарам до утре вечерта, което ще рече, че ще станат общо 5 дни гладуване. Може би най-важното, което трябва да спомена във връзка с това, което вече казах, е, че на втория ден, т.е. точно 48 часа след като започнах, от това възпаление не беше останала каквато и да била следа. Тоест през цялото време усещах как така вътрешната ми топлина, която беше доста по-силна от обикновеното, така се работи върху точно тези участъци, тъй като когато така изпадах в едни състояния на медитация, усещах много по-ясно къде точно работи вътрешната ми енергия и как точно се изчиства тези блокажи, ако мога така да ги нарека. Като може би някои от основните аспекти, най-важните, които ми се получиха, ще бъде добре да споделя с вас. И един от тях е, че последния, т.е. третия ден ми беше доста тежко през цялото време. Т.е. целият ми ден беше доста отпаднал, така трудно се движих, не че не можех, но просто една така доста тежка умора ме беше налегнала и една незаинтересованост буквално от околния свят, нещо, което не е много типично за мен, т.е. някакси така доста ефирно се чувствах, което не ми се беше случвало доста време, да кажем от 6 години от времето на така инцидента, който преживях и връщането ми обратно. Но това, което се случи пък първи и втори ден, беше доста интересно. Още може би 7 или 8 часа след като започнах с гладуването. Крайниците ми, които обикновено зимата са доста студени, се стоплиха и това продължи до края, докато започнах да пия вода. Нещо, което принципно зимите на мен трудно не се получава, което много ми хареса в интересна истина. И от тук нататък съм решил редовно да практикувам сухия глад. Но и може би това е най-важното. За пореден път се убеждавам, че нещата трябва да се случват постепенно и да навлиза човек в материята така с течение на времето. Тоест да се подготви първо така доста добре да се подплати с информация за възможните странични ефекти в кавички, разбира се, защото това са просто лечебните кризи, които се получават по време на гладуването и да има спокойствието, че това са единствено и само за негово добро обстоятелство. Може би това беше най-важното за мен, което знаех и не ми позволи така да прекратя по-рано от необходимото самото гладуване. Защо го продължих? Продължих го, защото просто усетих как тялото ми има нужда от още, може би, 48 часа на малки количества вода, за да се доизчисти поне на този етап. Защото съм убеден, че след всички тези години, които съм прекарал в неправилно хранене, а те са близо 28 и приемане на големи количества алкохол, ще ми бъдат необходими, може би, поне една година на редовни гладувани и различни изчистващи практики, за да мога да се изчиста максимално добре. Нещо, което вярвам, че ще почете за всеки един човек, който реши да мине към подобна практика, в която аз виждам наистина огромен потенциал и не само, разбира се, и хилядите други хора, които я практикуват. Като цяло, може би, това са основните моменти. Ако се сетя нещо така, един, че съм готов и ще го споделя в някакъв момент със сигурност, може би нека да се замисля така
това, което ме направи по-силно впечатление, е, че нямах някакви конкретни болки в различни части на тялото, или ако имало, те са били много така краткотрайни за не повече от половина или една минута. Така че изобщо не съм сигурен до каква степен успях да навляза в самия процес на изчистване. Тази сутрин, последната, т.е. като след започването на захранването, се събудих с много-много енергия. Може да ме видите сега така, че се чувствам доста пълен с енергия, постоянно ръкомахам, което, защото просто отвътре така ми избива всичко, което така гори в мен. И си направих една доста сериозна физическа тренировка, която включваше различни серии от набирания, лицеви опори и така нататък, която обикновено се прави, но този път това, което се случи, че стана доста лесно. Просто ми беше много приятно и леко и някакси все още се чувствам тялото много така улегнало, което е много приятно усещане. И затова реших съвсем нормално да продължа с още един ден. И така надявам се, общо взето с това кратко споделяне, да съм бил поне до някъде полезен. Ако имате повече въпроси, пишете ме на сайта другатарealност.com, някой ако така иска да споделя допълнителна информация или просто ме открите във Facebook. И така, до нови срещи, всичко най-добро и бъдете здрави! Благодаря!